фалцова или безфалцова врата да изберем за нашия дом. Сега ще ви разкажа по няколко неща и за едните, и за другите видове врати. Тук вече идва избора на дизайна на вашия дом. Фалцовите врати какво представляват? Това са врати, на които крилото ляга върху касата. Класическа врата, повечето врати в повечето домове изглеждат по този начин. Абсолютно качествени врати. Разликата с безфалцовите врати е, че при безфалцовите врати самото крило не ляга на касата, а влиза под нея. И тук, реално, когато се отвори вратата, пантите се виждат от вътрешната страна, но всичко това се вижда чак когато се отвори вратата при затворено положение. Вратата все едно, че няма панти. Доста по-модернистичен дизайн придава това на вашия дом и са все по-предпочитани от моите семейства. Другото, което може да съчетаете, е цветът на пантите с цветът на дръжката. Ето тук чудесно сме показали как черната дръжка кореспондира перфектно с черен цвят на пантите. По този начин се създава детайл, който прави впечатление от всеки, който посети вашия дом. Другото, което е, цветът на дръжката може да бъде абсолютно същата като цветът на насрещника. По този начин черна врата с черни панти, с черен насрещник дава изцяло завършен вид на вашата врата. Ако имате нужда от консултация и имате въпроси, които да зададете, заповядайте в нашите шоуруми. Нашите консултанти ще отговорят на тях с голямо удоволствие.